I congratulate my dear sister, Honorable Global Poetess Farzaneh Dori, with reading of her poem The Beauty of Art in Bulgarian language. Красотата на земята. Небето шепне на земята, говори с нас за безкрайната красота на земята. Толкова много цветове в реката й текат, толкова много лица в сухата й пустиня. Небето ни шепне: погледни отблизо към живите гори на земята, величествени планини и спокойни океани. Вдъхновяващата красота на земята е писмо от живота. Това е послание от предшественици и изследователи, които дори не сме слушали. Земята е вашият дом. Това е красотата, за която се струва да се грижим и защитаваме, да предадем на бъдещите поколения. Когато погледнем по-отблизо, земята ни казва: искам да бъда твоята къща, голямата градина, която делиш с животните, наслади се на усещането за аромат на ботаническите ми аромати. Чудесните горни нотки на моя бергамот, помириши роза, магнолия, жасмин и спи спокойно с моята лавандула. Създадена съм да бъда мястото на мира. Искам да бъда безопасно място за теб и за всичките ти поколения. Невероятно място да бъдеш и да живееш. Аз съм твоята родна планета. Имам водата, която можеш да пиеш. Гледай ме внимателно, за това, че живееш в мир и хармония с мен. Продължавай да озаряваш света. Congratulations, dear sister.